И тази година Столична община ще финансира 27 двойки, които се нуждаят от инвитро процедура, за да се здобият с рожба. Това съобщи заместник кметът Дончо Барбалов. Вече се събират документи и през септември ще бъдат разгледани от екип от специалисти. Условията за кандидатстване могат да се видят на сайта на общината. Тази програма работи вече 3 години. А всяка година Общинския съвет определя средствата за програмата и трите години средствата са 70 000 лева годишно, които до сега са определени. Имаме правила за кандидатстване, които са на страницата на Столична община и грубо са разделени на две основни категории. Едното са административни изисквания, другото са съответно медицински изисквания. И в тези, които са административните, се включват 3 години постоянен и настоящ адрес на майката в град София, липса на задължение към общината, липса на задължение към държавата. Това са неща, които проистичат от това, че средствата все пак се предоставят от бюджета на Столична община. 5 момчета и 2 момичета са родени благодарение на програмата на Столична община за подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. От 2016 до сега общината е подпомогнала 48 двойки. На едно семейство се отпускат до 2650 лева. На практика имаме за 27 семейства годишно финансиране. Отпускат се изследвания. Част от разходите, които са свързани с процедурата, се покриват със средства от общинския бюджет. Столична община подпомага и двойки, които използват донорска програма за инвитро, която не се финансира от държавната програма. Освен това, на финансова помощ имат право жени до 50 годишна възраст, докато по държавната програма тази възрастова граница е 43 години. Срокът за усвояване на отпуснатите от общината средства е една година.